индийския субконтинент от дълбока древност се зараждат редица цивилизации. Първите следи от селища датират от 9000 години преди новата ера. Ранните общества тук се раждат 2000-летия преди Древна Гърция. Още тогава арийската култура е дала ведическите знания и традиции, разделянето на обществото на касти, учението за кармата и санскритският език. Индия дава началото на 4 от най-изповядваните световен мащаб религии – будизъм и индуизъм, както и важните в региона сахизъм и джайнизъм. Преминала през вековете на Маурийската империя и империите на Чалукя, Чола и Виджаянагара, в средновековието в страната на махараджиите и заклинателите на змии навлизат мюсюлманските нашественици от Централна Азия, които създават изключително силната Моголска империя. Названието Могол е персийският вариант на думата монголец. С него наричат знаменитите императори, които по силата на меча си приличали на своя предшественик Чингис хан, а по нежната си поезия на Омар Хайям. Имената им са синоним на абсолютната власт. Те станали известни на света във времето, когато управлявали индийския субконтинент от средата на 16 до края на 18 век. Ако проследим пътя родословието на великите моголи, стигаме назад до знаменития Тимур, роден 100 години след Чингис хан. Началото на династията поставя Захир ад-Дин Бабур, който е пряк наследник на Тимур. Бабур е принуден да бяга от своите врагове от Фергана през Афганистан в Северна Индия. Истински основател и обединител на Моголската империя е внукът на Бабур, Акбар Велики, който управлява Индия 49 години. Счита се, че минарето Кутуб, строено между 1193 и 1369 година, символизира ислямското управление на Делхи и е в чест на победата на Кутуб от Дин Айбак над последното хиндуиско царство. Минарето лежи върху основата на червената крепост в Стария град от времето на династиите Томар и Чаухан. То се стеснява от 15 метра в диаметър в основата до 2 метра и половина на върха. Това е най-високото тухлено минаре в света. 72-метровата кула има 379 стъпала и украсена с калиграфия, изобразяваща стиховете от Корана. Има 5 различни етажа, всеки обграден с тераса, като първите 3 са изградени от червен пясъчник, а горните 2 са облицовани с бял мрамор. Заради удар от мълния, минарето е било поправено през 1503 година от султана на Делхи Сикандар Лоди, а през 1802 година заради силно земетресение куполът му рухва и цялата кула е повредена. По-късно върхът му е възстановен под формата на чатри бенгалски стил. Подножието на минарето стои Куват Ал-Ислам, най-старата джамия в Индия, която е изградена от останките на 27 хиндуистки и джайнистки храмове, които са били разрушени от новите владетели на Индия – моголите. Лицата на декоративните фигури са били премахнати, за да отговарят на ислямския закон, който строго забранява иконопоклонничеството. В комплекса се издига железен стълб с санскритски надписи от 4 век. Колоната е висока 7 метра и тежи 6,5 тона, която според легендата е дадена от бог Вишну. Надписите й са в памет на цар Чандрагупта II. Характерно за стълба е, че въпреки своята древност той не ръждясва. Твърди се, че на всеки, който може да обхване колоната с ръцете си, с гръб към нея, ще му се изпълнят желанията. В близост до Кутуб се намира и недовършеното минаре Алай на Алаудин Килиджи. Той имал амбицията да сътвори минаре двойно по-голямо от Кутуб, но поради преждевременната си смърт строежът не могъл да бъде завършен.
Основите обаче са огромни и достатъчно красноречиво показват визията за величието на тогавашното време. Една от забележителностите на Делхи е гробницата на Хумаюн. Това е вторият монголски император, който е погребан тук, в този огромен комплекс. Всъщност считат, че той е най-нещастният от всички владетели на Монголската империя. Загинал е, падайки по стълбите на библиотеката си. Гробницата на Насир ад-Дин Мохамед Хумаюн слага началото на забележителна поредица от мавзолеи в Индия. Те се превръщат в истински символи на великите монголски владетели, независимо, че ислямът забранява строителството на подобни разточителни паметници. Освен това е и първата голяма постройка на монголите в Делхи, като някои определят за предшественик или прототип на Тадж Махал. Гробницата е разположена в югоизточният край на Делхи, на близо километър и половина от брега на река Ямуна. Построена е от една от жените му, Хамида, между 1565 и 1572 година по проект на персийският архитект Мирак Мирза Гияс, с характерния тогава монголски стил, и е първата, около която е изграден и парк. Гробницата е на две нива, направена е от червен пясъчник и бял мрамор. Император Хумаюн управлява Индия между 1530 и 1540 година и повторно между 1555 и 1556 година и не успява да затвърди властта си над всички завладени от баща му Бабур територии. Като владетел и военачалник, той не притежавал способността да се наложи над вътрешните и външните си противници в една не толкова здраво устроена империя като монголската. Тежкото му поражение срещу Шершах го кара да търси подслон извън Индия и води до прекъсване на управлението на монголите, като за кратко време на власт идва Сур-династията. Вторият ирански шах от сефевидите, Тахмас I, помага на Хумаюн да се върне на трона и в знак на благодарност индийският император му подарява провинция Кандахар. Хумаюн умира на 4 март 1556 г. в Делхи. Името му се свързва с най-прочутия скъпоценен камък на света – Кохинор. Вярвало се, че който владее Кохинор, владее Индия. Едно от новите чудеса на света безспорно е мавзолеят Тадж Махал, скъпоценният камък на мюсюлманското изкуство в Индия и един от почитаните по цял свят шедьоври на световното културно наследство. Той се намира в сърцето на цял комплекс от сгради, добре запазени и величествени като него. Те обикновено се пропускат във филмите и разказите за Тадж Махал. Портата на комплекса, завършена през 1684 година, е висока 30 метра. Преди да се мине през нея, гробницата не се вижда. Портата е богато декорирана с 22 малки кубета, които казват, че отговарят на броя на годините, за които е построен Тадж Махал. Оригиналната врата на портата е открадната от индуистските войски през 18 век и е направена от масивно сребро, като по нея са били наковани 1100 пирона с главички от сребърни монети. Покриващите портата калиграфски надписи изглеждат еднакви по размер, като за целта буквите постепенно са се увеличавали отдолу нагоре. Тадж Махал се счита за едно от съвременните чудеса на света. Превърнал се в истински символ на вечната любов. Той е построен тук в Агра.
Древен индийски град на над 5000 години. Тадж Махал е построен от императора Шах Джахан за любимата му жена Мумтаз Махал. Като млад принц, Хурам, третия син на император Джахангир, се жени за красивата принцеса Арджуманд Бану Бегум, с която имат 14 деца. През 1628 година Хурам заема императорския престол под името Шах Джахан, господар на света, а съпругата му е наречена Мумтаз Махал, възвишената в двореца. Мумтаз Махал придружава съпруга си при всички негови военни походи. Тя умира по време на военна кампания през 1631 година при раждане на 39 годишна възраст. В последните мигове, преди смъртта си, Мумтаз Махал моли съпруга си, Шах Джахан, да й построи най-голямата и величествена гробница в света. Той трябвало да посещава гробницата всяка година на датата на смъртта й. Шах Джахан бил дълбоко съкрушен от смъртта на съпругата си, но въпреки всичко той удържал на думата си. Мавзолеят е строен в продължение на 22 години между 1631 и 1652 година от повече от 22 000 строители. Белият мрамор, от който е направен, бил най-скъпият и качествен по онова време. Пренасяли го постепенно с 1000 слона, всеки от които е можел да влачи блок до 2,5 тона. 28 различни скъпоценни и полускъпоценни камъни, като яспис, лапис, лазули, карнеол, малахит и други красят фасадата и вътрешността на мавзолея. По него са изписани с яспис части от 15 сури на Корана. Главният архитект на строежа се казвал Иса. Куполата на гробницата е направен с форма на сълза, която според Иса била сълзата на Аллах. Главна помощница на Иса била Джах Анара, най-голямата дъщеря на Шах Джахан. Има една легенда, която разказва, че на строителя на купола са били отрязани ръцете, за да не може да повтори произведението си. Преди това обаче той успял да остави като следа от себе си наглед незабележим дефект, който и до ден днешен не може да бъде отстранен. Когато вали, от купола се процежда капки дъжд. Слънчевата светлина се пречупва в ослепителната белота на Тадж Махал, създавайки илюзията, че е недействителен. Той е дълъг 580 метра и широк 300 метра. Самият мавзолей е с квадратна основа, заобиколен по ъглите, като всяка от страните е дълга 56 метра. С голяма централна арка по средата и по-малки арки от двете страни. На всеки ъгъл е разположен малък купол, а централният купол е висок 70 метра. По страните на платформата се издигат 4 минарета, високи 41 метра и половина. На всяка кула е изписана по една буква Р, Х, М и Н, като заедно те се четат Ар-Рахман, Всемилостивият, едно от 99-те имена на Аллах. От двете страни на мавзолея са разположени две еднакви сгради от червен пясък. Западната е действаща джамия, а източната не гледа към Мека и не може да се използва за молитви. Градината на комплекса е дълга и широка по 300 метра и символизира мюсюлманския рай, в който, според Корана, текат 4 реки от вода, мляко, вино и мед. Посадените кипариси са символ на смъртта, а плодовите дръвчета – символ на живота. В каналите, разделящи градината, плуват пъстри риби, а сред дърветата са пуснати най-различни птици. Разноските по строителството на екстравагантният мавзолей са тежко бреме за Моголската империя и водят до сериозна финансова криза. В буквалния смисъл на думата изпразват държавната хазна. Когато гробницата е готова през 1653 година, владетелят дава заповед за издигането на втори подобен мавзолей, точно копия на първия,
но от черен мрамор. През 1658 година синът на Шах Джахан, Аурангзеб, спира строежа и затваря баща си в червената крепост на Агра, където близо 9 години до смъртта си Шах Джахан наблюдава паметника на Мумтаз Махал. Основите на червената крепост на Агра са поставени през 1502 година от индуистки владетел, наречен Балан. Всеки един от великите моголски владетели е сложил своя отпечатък върху градежа на червената крепост на Агра. В нея са живели 6 поколения от управляващата династия, дори когато столицата е местена в Делхи. Фортът е построен върху останките на крепост, изградена от Раджа Бадал Синг. Като важен политически център, градът бил обект на мащабни строителни дейности. Като основна заслуга за изграждането има Акбар Велики, третия моголски владетел на Индия. Влизането в червената крепост на Агра става през преминаването на 3 врати. До първата се стига по мост над крепостен ров, който на времето там са плували хищни крокодили, а между втората и третата стена са се разхождали азиатски тигри. Пътят навътре е съобразен с защитните функции на форта, стръмен, за да се търкалят камъни, а на стените има улеи, по които са изсипвали врящо масло. Една част от форта все още се използва от индийската армия и е забранен за посещение. Първата сграда е залата за публични аудиенции – Дивани Хас. Тя била място за частни срещи, използвано от императора при посещенията на други управници, благородници и посланници. Тук се обсъждали както въпроси, засягащи личния живот на владетеля, така и важни държавни дела. Дивани Хас бил построен през 1635 година и съдържа множество мраморни колони, украсени с флорални мотиви от полускъпоценни камъни. Историците я наричали залата на 40-те колони. Не по-малко важна сграда в червената крепост на Агра е Дивани Ам, или залата за срещи и провеждане на събрания с представители на монголския двор, обикновените хора и министрите на императорите. Тя демонстрира любовта на Шах Джахан към белия мрамор като строителен материал. По всичко личава слабостта на Акбар към изкуството, изтънченият му вкус и уменията на неговите майстори и строители. Крепостта имала голям двор, покрит с каменни плочи, който е затворен от всички страни. Входът към двора бил така разположен, че да осигурява сигурността и изолацията на жените в харема. В северната и южната част на комплекса се намират още 2 двора, осигуряващи приятна и прохладна атмосфера. Шах Джахани Махал или дворецът на Шах Джахан също е част от комплекса на крепостта в Агра. Той бил изработен по вкуса на владетеля през 1628 година, а стените му били украсени с красиви флорални елементи. След толкова дълго царуване, Шах Джахан едва ли си е представил, че края на дните му ще бъде толкова трагичен. Сломен от старостта и лошото си здраве, той бил безпомощен наблюдател на борбата на синовете си за власт. Успял да победи в битка за трона, третият син на владетеля Аурангзеб затваря баща си в кулата Мусман Бурджу. Там Шах Джахан прекарал като затворник последните 9 години от живота си, тъй като почти е разорил империята след построяването на Тадж Махал. Буквален превод Фатехпур Сикри означава град на победата. Той е строен от най-добрите архитекти на Индия и Персия в продължение на 14 години. Градът е бил столица на империята на великите моголи за период само от 10 години. Построеното през 16 век остава и до днес като един от културните паметници на Индия, който от 1986 година е включен в списъка на ЮНЕСКО със световното културно наследство. Фатехпур Сикри
Изоставеният град, неговото изграждане започва през 1571 година от великият император Акбар. Той бил изключително харизматична личност, притежавал мъдрост, излъчване и магнетизъм, като се славил с безспорни военни и административни умения. Самият Акбар Велики бил неграмотен, но около себе си събрал най-мъдрите и умни хора от страната, 9 от които назначил за свои министри. Всички те били видни и уважавани финансисти, поети, музиканти, артисти, администратори и астролози от всички възможни религии и различен произход. По време на управлението му Индия достигнала незапомнен разцвет. Така Акбар Велики започнал голямата си мечта за обединяването на всички общности в Индия, в която всички религии да живеят заедно. Въпреки че имал много жени, владетелят нямал наследник. Това го накарало да посети светеца Шейх Салим Чисти, който живеел в селището Сикри. Светецът предсказал на император Акбар Велики, че ще се здобие с 3 сина. Не след дълго една от съпругите му забременява и родила наследник, който в чест на пророка бил наречен Салим. По-късно той останал в историята като император Джахангир. В знак на признание Акбар Велики решил да изгради в Сикри своя столица, като прибавил към името й Фатехпур, което означава победа. Най-впечатляващата постройка в Фатехпур Сикри навярно остава огромната и величествена сграда, наречена Врата на победата. Освен невероятната гледка, която се разкрива в тази част на старинния град, тук може и да се прочете един надпис още от времето на Акбар Велики. Светът е само един мост. Премини по него и не строй къщи отгоре му. За жалост, Фатехпур Сикри имал кратка история. 50 години след построяването си, селището било изоставено и обезлюдено поради липса на вода. Днес Индия е световен лидер в софтуерния отрасъл и високите технологии. Има впечатляваща по мащабите си индустрия, има ядрено оръжие, самолетоносачи, всичко ново и авангардо от световните постижения. В Индия има много компютри, но компютърният век е несъвместим с философията на живот на индиеца и няма да настъпи дълго, а може би и никога. Защото в страната действат други закони, други морални критерии и абсолютно различни представи за щастието и за пътя към него. Индия не е просто друг свят, това е друга планета. В нея властва философията, че животът е само прелюдия към смъртта, че главната, върховната задача в живота трябва да бъде грижата за душата, след това грижата за децата и накрая за всичко останало. 1/6 част от населението на света, което до голяма степен се е самоизолирало в миналото и традициите си и в същото време черпи сили и вяра от тези традиции.